Хора, здравейте! Днеска мога да ви покажа цялата ми къща. За съжаление, много рядко правя такива клипчета, където не си показвам лицето. И благодарение на Емил Крумов. Знам, че он винаги ми пише в коментарите. Всеки път поглеждам към... Всеки път, когато погледна свое видео, винаги поглеждам коментарите. Това няма го забравя. А сега е време да ви покажа моята къща. И животните също. Така, тук ни е кухнята. Там горе ни е къщата. Ние там не спиме, а спиме ето тук. Чакайте, че отдолу има нещо. Само да не му клюцата. Добър ден! Имам котки. Още една. Имам две котеца. Имам и едно куче, сега къде се е скрило и го е тъм. Ще ви го покажа по-добре. Ето тук седи мой приятел, играхме мача и топката. Он си отиде преди малко. Ето го кучето ми. Имам и още други животни, за да ви покажа. Ето тук. Моля се, само не ме нападай. Ама стига да не ме нападайте пак. Ето тази е моята любима. Тета. Само не ме нападай пак, ясно. И ето там имам хора, аз не поглеждам към екрана, защото пътока му ме нападне. Това е много лошо. То след малко видеото ще свърши, но ще направя още едно. Тук ни е, така да речем, не знам като какво, но аз си го наричам склад. Те вижте, тук слагаме буркани, това всичко баба е правила. Това са бурканите. Сега ще ви покажа розите. Ето, тръгваме. Ето тук ни е вратника. След това геранчето. Тук винаги седиме с баба. Ето ми ги розите. Тези баба преди некоя година, аз не помня, бех на 5. Сега съм на 11. Не, чакайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Тогава бех на... Това е било преди 6 години. Ги засадихме, винаги растат. Ето, гледайте ги. В същото време окосваме, вижте. Улица Георги Димитров, номер 16, къща номер 5. Ето главния път, там ни е бензиностанцията. Съседката ни ето там сигурно запаля огъня. И ето тук, това баба вече